Атиканта Естейтс представя уникална къща с огромен двор в Панчарево. Къщата е напълно обзаведена с висок клас мебели и за създаването й не са пестени средства. Състои се от 2 етажа с общо 280 квадратни метра застроена площ, 4 спални, 3 бани, 4 тоалетни. На първия етаж от широко входно антре се влиза в просторна дневна с кухненска част и трапезария. Обособена зона за хранене стои отделно. От тук има пряк достъп към двор с площ от 600 квадратни метра. Има и голяма покрита веранда с градински маси и столове. На етажа има спалня с баня и прилежаща тоалетна. Още една отделна тоалетна за гости и мокро перално помещение. Към втория етаж се качва по вътрешна извита стълба. От голям коридор има достъп към 3 отделни спални, баня с тоалетна и още една самостоятелна тоалетна. Две от спалните на етажа с балкони с панорамна гледка към планините Витоша и Лозенска. Отоплението е на ток посредством енергоспестяващи климатици. На първия етаж в холната част има и вградена камина. Пред къщата има голям павиран паркинг.
В близост до нея се намира частно основно училище Изгрев. На пешеходно разстояние от къщата са разположени добре зареден хранителен магазин Кем, рибарник Панчарево, ресторанти Урвич и Вила Борсалино. Районът е чудесен за почивка, с чист въздух и в същото време с директна връзка с града. Лидъл Горубляне се намира на 5,7 км от къщата. Кауфланд Горубляне е на 6,2 км. 3 автобусни линии на градски транспорт 1, 3 и 4 спират на 250 метра от къщата. За огледи и повече информация не се колебайте да се свържете с нас.